Вие сте работодател. Инспекцията по труда е дошла на проверка и сте получили задължително предписание или принудителна административна мярка. Какво означава това и какво можете да направите? По член 404 от Кодекса на труда, контролните органи разполагат с широки правомощия. Могат да ви издадат задължително предписание за отстраняване на нарушение, което трябва да изпълните в посочения срок. Могат да спрат въвеждането в експлоатация на машини и съоръжения. При сериозна опасност за живота и работниците могат да спрат дейността на цялото предприятие. При неизплатени възнаграждения могат да ви дадат задължителни предписания. Три момента, за които трябва да сте информиран като работодател. Първо, принудителните административни мерки подлежат на обжалване по реда на Административно-процесуалния кодекс съгласно член 405 от Кодекса на труда. Обжалването не спира изпълнението, освен ако ще причинят значителна или трудно поправима вреда на оспорващия, по аргумент член 166 от АПК. Второ, когато по един и същи въпрос е дадено задължително предписание и има влязло в сила решение на съда, които си противоречат, се изпълнява решението на съда. И трето, най-добрата защита е превенцията. Законосъобразни трудови правоотношения, документирани условия на труд, редовно изплащане на възнагражденията и съответствие с всички останали административни задължения. Това са аргументите, с които се защитавате при проверка. Ако сте получили предписание или принудителна административна мярка, свържете се с нас. Линкът е в профила.